И коста хора, днеска ще реагираме на едно... Извинявам се, забравих се представя. Аз съм... Анонимус Ванко. И точно така се върнах. И днес ще реагираме на едно видеоклипче. Само да го... Здравей, Николай Илиев! Разкрихме мръсните ти тайни с приятеля ти Михаил. Изтече видеозапис как си лапал пишката на Михаил Крумов в неговия автомобил по време на междучасие. Изпрати ни 1000 лева на този айбан и няма да го разпространим. Ако възнамеряваш, ще бъдеш унижен пред приятелката ти и твоята рок група. Със здраве да си го гледаш и със здраве да си останеш. Тъп циганин осран, желая майка ти да я хванат в тъмното да й бъркат по дупките, докато ти се ебеш и си даваш менюто. Шматка осрана като теб няма да стигне до никъде, освен до дъното. Трябва да те изнасилят и изхвърлят като куче. Хуй за спал не можеш 2 и 2 да свържиш. Иначе си много голям тигър, като лапаш пишки и се постваш в джимбиста. Заставай 1 в 1 пред НДК Мършляк. Очаквам те, педалче. Със здраве от Давид. Здравей, Николай Илиев! Разкрихме мръсните ти тайни. Мале, ти видео беше направо, хора. Направо... Ох, майко. Този Давид направо Ева като му прави. И пожелавам на всички пички и на всички да са живи и здрави. И това беше от мен. Чао!